Госпожо Миланова, как ще коментирате шокиращото скандално изявление на кмета на квартал Изток? Той нарече бюджета, че обрича хората на мизерия, на дупки, на тъмни улици. Вашите предложения по бюджета на ГЕРБ, то от вашата партия. Благодаря ви за този въпрос. Кметство Изток в рамките на 2012 финансова година реално е получила сумата от 380 000 лева. Това, което ние сме заложили в календар на 2013 година, е 630 000 лева. Ако едно кметство оцелява с половината бюджет от това, което ние му предлагаме, не виждам практическа възможност да обричаме когото и да било на каквото и да било. Беше ли дебатирано с кмета на Изток? Беше ли дебатирано с кмета на Изток този бюджет? Говорили ли сте с него? Защото позицията му шокира всички в залата. Господин Тишкин, не ми е приятна конкретизацията с конкретен кмет. Неговата позиция е тази, с абсолютно всички кметове, които са проявили интерес и са отстоявали интересите на жителите в своите кметства, разговори, разбира се, са направени. Добре, нямаше креативно предложение от страна не само на този кмет, а и на други, които изявиха претенции в зали, които ние не можем да прелеем в рамките на бюджета, който гласува. А как ще коментирате, че това е най-големия ваш кмет, който става и си изказва реално погледнато срещу партията, от която е издигнат? Това е теза на кмет на най-голямото кметство в община Перник. Твърда, че 240 000 лева повече от миналата година ще са позитив за всички жители на кметство Изток, зад които ние стоим и чието интереси защитаваме. Госпожо Миланова, един от вашите общински съветници, господин Виденов, винаги закъснява за сесия. Днеска отново точно с един час той закъсня за сесия и това е системно. Сме го хващали много пъти. Какво правите по този повод? Вие сте все пак председател на групата съветници. Имате съветници, които не идват на работа. Нямаме съветници, които не идват. Ами той закъснява на такава важна тема като бюджета. Един час. Протоколите от заседанията на Общинския съвет са публични. Няма случай, при който общински съветник на ГЕРБ без уважителна причина да е пропуснал гласуване. Той всеки път има уважителна причина, така ли? Не, днеска имате ли информация каква е причината той един час да закъсне? Бихте ли споделили? Не е пропуснал гласуване, което е важно за интересите на жителите. Гласуванията за горите на Перник не бяха ли важни той, за Перник? Не само той, а който и да бил общински съветник от групата на ГЕРБ. Имате ли информация днеска защо е закъснял? Аз имам информация, господин Тишкин. Да. Ивайло Богданов, ГЕРБ. Да, на мен лично ми се обади господин Виденов, че ще закъснеш, защото пътува от София. Бил е зет с неговата дейност, която е издателска. Вие като журналист... Бил е на работа в издателството. Знаете, да, че да. Голяма част от печатната част от властта се извършва нощно време, така че това, че той закъсня, наистина не го оправдава за самата сесия, но имаше такова обаждане към мен като съпредседател на групата, че той ще закъсне, но ще присъства на сесията. Ако може да каже и по други въпроси за кметство Изток. Само да завършим и ще кажете. Забелязахте ли, говорим за Виденов отново, забелязахте ли, господин Карайлиев беше, че това беше първи общински съветник, който ти да се разпише накрая за парите? Имаме го на снимка. Първият от редицата, последният дошъл на работа, отиде, за да се запише за парите. Аз не знам защо господин Карайлиев не го бие през ръцете. Да. Господин Тишкин, това въобще не е вярно, тъй като... Имаме го на снимка, той беше първи на опашката. Дайте, ако мога да ви обясня, да. Предполагам, че искате. Да. Това са два списъка. Първият списък, който той идва, е регистриран. Че е дошъл на работа. Точно така, идва с което се подписва. А на края на заседанието? Се получават на края на заседанието, т.е. има втори списък. Но той беше първи. Аз ви обяснявам, че втория списък въобще не е пускан на моето бюро. Той се държи на друго място и когато приключи сесията, тогава се изважда. И тие, ако вие, например, ако сте общински съветник, дойдете да се регистрирате, но не се подпишете на последния, на следващия списък, да. Той се подписа първи. Това, подписа, което беше на крана. Да се регистрират, за да се отчете като кворум. Като... Вие коментирате това в началото, сутринта, което беше. Така, да. Сега аз коментирам за преди 10 минути. А, това вече не мога да видя кой е бил първи или... Ние го видяхме, да. Ще ви да допълня, за да обобщим, абстрахираме се от това, кой кога се подписал. Днес приехме реален бюджет, който ще рефлектира върху интересите на перничани. Да. Независимо от визията и мнението на част от кметовете, това че своят кмета на Изток, ние направихме всичко възможно 25 кметства да получат реални пари, с които да се погрижат за хората, за жителите в своите кметства. Ние го заложихме в бюджета и суми за профилакториум, за който знаете, че ГЕРБ винаги е отстоявал като позиция, че трябва да съществува и за чието интереси стоим. Един бюджет не касае
едно населено място. То е една обща рамка и рефлектира върху жителите на цялата община. Затова твърда, че бюджета, който днес приехме, основно с гласовете на дясното мнозинство, беше категорично реален, изпълним и ще повлияе позитивно върху нашия град и негативно върху възможността на кмета на общината да качи бюджетния дефицит. И нещо извън бюджета. Коментира ли се във вашата група и вие като председател за поведението на общинския съветник Сашо Диманов, който в нашия сайт още от преди няколко месеца собственоръчно написа куп лъжи, който спи по време на сесията. Днеска сме го снимали и седи с бръкнати ръце в джобовете. Имало ли досега във вашата група коментар по неговото поведение дисциплинарно до този момент? Не само от днешната сесия. Говорим за един период, откакто го има съвета последния. Групата на ГЕРБ има 15 общински съветника, слава Богу, на достатъчно сериозна възраст, за да отговаря за личното си поведение. Мой ангажимент като председател на група е начина, по който върви дебата и гласуването, което смея да твърдя, че правим само и единствено в интерес на Перничани. Господин Богданов, искахте за бюджета, обещах. Да, и по-специално за кметство Исток, защото виждам, че това е интересна тема. Това взриви града, 9 по Рихтер. Кмета, най-големият кмет на ГЕРБ, излезна и каза, вие ни съсипвате. Съвсем нормално, а когато се осъждат пари, да има емоции. Няма как, това е действително човек избран от хората да управлява техните интереси в този район, така че съвсем нормално той да защитава техните интереси. Това, което се случи, е действително така. Най-много пари са изрязани от кметство Изток като най-голямо кметство. Да, много дадени. Кметство Църква също е едно от кметствата, което така може образно да се каже, пострада от това, което искахме да направим ние като реален бюджет. Така че смятам съвсем като нормално случката, кмета наистина да се защитава това, което искал да направи. Само, че не приемам тона, с който той ни обвини всички нас, че обричаме кметството на никакво развитие. Но той каза мизерия, тъмни улици, шахти. Елементарната сметка показва, че ако вземем издръжката за кметството, която се равнява на около 40 000 месечно, ток знаем, че му около 21-22 000 лева, т.е. остават едни 18 000 лева, с които той би могъл да си покрива нуждите за охрана, за ток на самото кметство и други разходи, които има по издръжката на кметството на месец, говориме. И предполагам, че би могло да остават някакви средства за капиталови разходи. Така и на никой не стигат. Криза. Това се опитахме да го обясним на всички кметства, на всички кметове. Имаме разбиране голяма част от тях. Ясно е, че искаме да направим нещо ново. Искаме да направим действително реален бюджет, който да се изпълнява на 100% в приходната и на 100% в разходната част. Няма смисъл да правим кухи бюджети и да трупаме нови задължения на община Перник, с които задължаваме и нашите деца, нашите колеги. Тази връзка, последен въпрос имам, който иска да отговори. Казвате, че този бюджет е реален. Това означава ли, че може да гарантирате сега пред камерата и пред хората, че кметство Изток, което днеска скандалното, с 630 000 бюджет, може ли да гарантирате, че той ще си получи 630 000 близо до тази сума бюджет за 2013? И когато гледаме това нещо след една година, да видим ефекта от така наречения реален според вас бюджет? Много ви благодаря за този въпрос. Искам специално да се обърна към жителите на кметство Изток. Да. Искам да им кажа, че за миналата година бюджета на кметство Изток е било 380 000. Изплатеното от бюджета. Това изплатеното, това, което реално са получили жителите на кметство Изток. Тази година ще получат 630 000 лева. Тоест има такава гаранция от вас като хора, които гласуваха бюджет. Ако си изпълни бюджета и след като господин Накива казва... Възможно ли е реален бюджет да не се изпълни? Така, и това се обяснявам. Ако БСП в момента госпожа Накива казва, че сме намерили с 8 милиона и половина приходната част, т.е. те твърдат, че ще изкарат 8 милиона повече, това означава, че по тяхната логика ще изкарат и тези пари. И в този случай кметство Изток би трябвало към края на годината да изпълнението да му бъде на 90%, да се надяваме и да бъде 630 000 лева. По справка на кмета,
Той донесе ни разходи, казвате, за цялата издръжка, включително ремене на Милошино, е 537 000 лева. Ние даваме със 100 отгоре и даваме и 100 000 лева на кметство Исток като капиталови разходи. Това, което е казал кметът, че иска да изгради, това му го даваме. Кметство Исток е кметството, което най-много получава от нас. Двойно на база на реалното изпълнение, кметство Исток получава най-много от нас. И нека да не забравяме, че освен кметство Исток има и други кметства. Значи ние имаме кметове и навсякъде, дори да нямаме кметове, както каза и госпожа Миланова, имаме профилакториум, имаме и други търговски дружества, които се опитваме по някакъв начин да се помага. Не може всеки да си гледа само от неговата си камбанария, нека малко нещата ги погледнем и в общ кръг. Примерът е подходящ, ако позволите да се разбере какъв е смисълът от реалния бюджет. Миналата година гласувахме на кметство Исток, ако добре си спомням, 1 600 000, от които е получил 380 000. И тока е имало... Вие ми отговорете какъв е смисъл да гласуваме пари на хартия, които кметовете никога не получават. Точно това е проблема, който решихме ние с реалния бюджет. Защото това не са истински пари, въпреки че са записани в разходната част на бюджета. Обаче, когато бюджетът е реален, това е една пречка за кмета на общината да преценява на кого да плати и на кого да не плати. И мисля, че тъкмо това беше камъчето на раздора и там точно убиваше обувката всички представители на лявата половина на залата. А ако бюджетът е реален, кмета Янакиева каквото изкара е длъжна веднага да го преведе по бюджетна класификация там, където е записано като разход. Ако не изкарва достатъчно, тя има право да прецени на кого да даде и на кого да не даде. И сега разбирате защо се правят тези нереални кухи бюджети. Те се правят, за да може да си прави кмета каквото си иска. Е, ние това днеска направихме, забранихме на кмета Янакиева да си прави каквото си иска, а и наредихме да служи на народа така, както народа е пожелал, избирайки ни нас като общински съвет. Вие казахте днеска, че кмета е проблема на Перник. Перник има нещо гнило и това сте вие. Аз цитирах Хамлет от едната пиеса на Шекспир, който казва: има нещо гнило в Дания. И кмета Янакиев така обвинил в лошо възпитание и липса на интелигентност. Аз мисля, че който не е чел никога в живота си Хамлет или поне не го е гледал веднъж на театър, няма как да твърди, че е достатъчно интелигентен. Добре. Значи, последно, което искам да завърша. Значи, идеята за реалния бюджет като цяло беше обсъждана в групата. Но това са нашите кметове, включително и господин Иванов. Оттам тръгна идеята за реалния бюджет. Аз сега не мога да разбера накрая. Но той каза, бюджета не е реален. Окей, тогава да кажем къде са реалните. Ние виждаме в момента, че сме увеличили спрямо мест общо приходите по предишната година на 2 милиона. Тази година, нали... Абе, ние не разбираме гражданите, 2 милиона, 3 милиона. Ще получи ли кметство Исток 600 000 тази година? Исток ще получат. Да. Двоен размер на онова, от миналата година. Да, миналата година плюс пари. Това казва ГЕРБ, това е мнението. Да. Още някой има ли последна минута? Да, Иван Иванов. Искам да ви кажа, че тук проблема е в разходната част. Приходите са малко, а приходите в бюджета са очакван приход, а разходите се правят в реално време. И когато е такъв надут бюджета, разходите се правят в реално време, а насреща не се получават пари. И когато приключи годината, както приключи 2012, с 14 милиона и 100 хиляди дефицит, това значи, че не е разплатено на фирми и на други доставчици, които на практика една част от тях ги фалират. Ете там е големия проблем. В разходната част. И ние, мисля, че с този бюджет се постарахме да ограничиме разходната част преди да са дошли средства. Добре. Благодаря ви. Това беше мнението на ГЕРБ относно бюджета на Перник 2013 година и реакцията на кмета на Исток, техния кмет, който се обърна срещу партията и нарече своите колеги, ги обвини в мизерия, в геноцид над жителите на квартал Исток с приемането на бюджет 2013.